Чакай, не, кажи го пак. Къде е обектеле? Да, 7 чаши и половина. Добре, откъде се посещи? От спирка Родина. Значи, това е умирай трън от 2. Да. Сега, чуваш там? Да. Пускай се на инерция до стоп. Да. До стоп. Също ръчна да съм забавя. Ръчна, ти само не стигай тука. Разбираш ли? Да. Сега, чуваш там. Да. Спри за момент камера. В момента сме старта на умирай трън от 2. Той се качи там. Пускай се! Пускай се! Той започва. Стоп! Малка пауза. Стоп! Чакай! Дами господа, само да минат колите, че да не стане злополучка BTV новините. Състезателят май се подмокри. Пускай! Почна! Какво е стрелно нещо? Умирай трудно, бе! Давай, без да спира! Давай, бързо! Давай, бягаме зад него! Давай, бе! Видяхме малкият умирай трън от 2. Ето го големия умирай трън от 1. Предпочитам, гледайте го. Благодаря. Благодаря ви, че не обръщате внимание. Довиждане.